Добре. VIP Hair Academy. Много са яки. Ти ме чудно дали ще стане за Монстър или за тия другите Rainbow High. Има други има ли? Гледай. Найс. Това е същата. Това е в дъното. Същата. И къде е жената. И тя е много красива. Да. Тя е много красива. Не се скъпче по 50 литра. Чакай, я съм отворя. Тя е много красива. Явно са VIP 5. Човечетата.